Здравейте, приятели! Днес направихме една импровизирана разходка. Казвам направихме, защото това го снимам в края на клипа, но съответно ще ви го посна в началото на клипа. Защото през целия път приказахме с един приятел, звука ни беше хубав. Тръгнахме към Карандила, отбихме се, щяхме да ходим към една друга чешма, но съответно не се получиха нещата. Защото беше доста надалече. Останете с мен, може да видите интересното преживяване.
Така, приятели, благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако ви е харесало, може да ударите по един лайк. Може да се абонирате за канала. А ако искате да има известия, може да натиснете и камбанката. Благодаря ви още веднъж. Аз ще се отправям към нас, за да хапвам.